Темата на проекта на български език звучи по този начин: превенция на отпадане от училище, ти си важен. Ако си спомняте, това е проблем в много европейски държави и пряко свързан с основната цел на стратегията Европа 2020, с която започнах още в самото начало на представянето на проекта. И това е голям плюс за самия проект. Целта на проекта е прилагане на нови методи за повишаване на мотивацията и създаване на по-добра учебна среда, специално в нашето училище. Имаме ясно изработена програма, още на етап кандидатстване. Тя включва екип на проекта с сайт, блогове, групи, социална мрежа, регистрация в eTwinning. Втората дейност – действие за стопяване на леда с лого, постер, мото, филми за отпадане, професионално ориентиране, посещение на университети, среща с професионалисти, семинари с учители за справяне с проблема, работилници с ученици за ефективни методи за учене. Следващата дейност – Европейски младежки парламент, обсъждане на проблема за отпадането с предложения за промени в образователните системи на държавите, дейности с родители, спортни инициативи, фотографски изложби по темата отпадане с местни интернационални експозиции. И 9-та и 10-та дейност нарочно съм ги подчертала, за да ви покажа, че наистина това е най-важното нещо при приключване на проекта и може би 50% от усилията за един перфектен проект трябва да се насочат тук, а именно изготвяне на перфектната документация на проекта, уебсайт, ръководство, методология и краен отчет, както и разпространение на резултатите. Благодаря, Рени, все още не съм подала отчета, след малко ще споделя и за това. Значи последните две дейности в момента ги извършваме. Както ви казах, до август месец официално приключи проекта и сега предстои, има 2 месеца до края на октомври, трябва да се отчетат всички документи. Като отдолу с звездичка съм показала, че ако проектът от 100 точки получи от 41 до 50 точки, финансирането се намалява с 25%. И така нататък виждате другите описани точки и съответното намаление на финансиране. Кои са факторите за одобрение на кандидатурата? При самото описание на проблема, турския координатор, който попълни всички документи, ние само помагахме много малко партньорите, започна с статистики в Евростат с процента за отпадналите ученици във всяка една държава. Турския координатор беше участвал в подобен проект за превенция на отпадането и този наш проект се явява продължение на първия техен проект. Имахме сериозна подготовка във всички училища партньори. Направихме проучване сред учениците, кое е много важно за тях, за да прекарват по-пълноценно време в училище. И показахме как всяко училище ще има конкретен принос към проекта. Създадохме програма за превенция, която видяхте преди малко. Предвидихме включване на родители, местна общественост, университети, които са важни за професионалното ориентиране, тъй като нашите ученици са в горен курс. Какво още повлия за одобрение? Предвидени са и направихме ежегодни оценки на проекта. Издадохме Европас документи за мобилност на учениците, участващи в ученическите обучения. Ясната програма на действие, която ви представих преди малко, беше написана общо, но всяко училище я изпълнява по собствен начин. И споделяхме и обменяхме добри практики. И не на последно място, проектът е регистриран в eTwinning и много добре представен.
Може да го разгледате, ако искате, в подробности. Ще ви дам линк. Екип на проекта. Съжалявам, че съм забравила да изключа скайпа. Просто пропуск от моя страна. Много важно нещо за екипа на проекта. Виждате 4 човека, които сме в екипа на проекта, включително и Пенка Банова, която е с нас в момента. Надявам се, че не гледа. Ако може да потвърди в чата. И съм показала блога на проекта, сайта на проекта, както и работното пространство. И много важно нещо. В проекта сме ние тук, за да се развиваме, да създадем добри условия за учене на учениците и да сме заедно ние, а не само за да пътуваме. Благодаря, Бени. Предполагам, че и във вашите училища има страхотни екипи. По този начин, чрез проекти, наистина споделям, че намерих много близки колеги и приятели, с които споделяме много други неща, не само проекта. Втората ни дейност – застопяване на леда. Всяко училище направи лого, гласувахме онлайн. Учениците по време на една от работните срещи изработиха постер. Виждате скриншот от 2 наши филма за отпадане от училище. Учениците направиха 3 филма в България за отпадане от училище. Беше много интересна дейност и накрая на работна среща избрахме най-добрия филм. Третата дейност е професионално ориентиране. Посетихме Нов български университет, който е близко до нашето училище. Срещнахме се с професионалисти, поканихме родители или близки на наши ученици, както и наши бивши ученици, които вече са студенти, споделиха информация за техните университети, за техния живот. Много беше интересно за учениците. И последната снимка долу в ляво виждате момичета от горен курс участваха в национална среща жените в програмирането. Четвъртата ни дейност бяха семинари с учители за справяне с проблема за отпадане от училище, работилници с ученици за ефективни методи. Какво направихме ние? Учителите се научихме как да правим онлайн игри за по-интересно преподаване. Учениците организирахме урок за множествена интелигентност. Участниците в проекта направиха тест и видяха в какви сфери имат най-добри способности, както и представиха по групи професиите, които са подходящи за хора с техните интелигентности. С колега направихме междукултурно сътрудничество на база на филма Spanglish между английски и испански език. Наистина стана много интересен урок и го проведохме с 2 класа, и с 10 и с 11. И не на последно място, по важност, възстановихме ученическия парламент в училище, който съществуваше преди 5 години. Петата дейност е Европейски младежки парламент. Тук обсъдихме проблема за отпадане от училище и беше много важна подготовката за работната среща в Португалия, по време на която учениците работиха по този въпрос. По време на подготовката в България учениците участваха в дебати, писаха на английски език писма до министъра на образованието. Виждате ги тук. И ги публикувахме. По това време министър беше Меглена Кунева. За съжаление, тя не ни обърна внимание и после трябваше да подаде оставка.
След това в онлайн документ учениците създадоха такъв и публикуваха проблемите на образователната система в България. И в последващата работна среща в Португалия учениците обсъдиха в международни групи проблемите в образователните системи и видяхме, че навсякъде има проблеми и много от нещата зависят от финансирането. Благодаря ти, Пенче, и аз също те обичам и ви обичам всички. За мен наистина е удоволствие да работя с колегите в училище и да сме част от една такава страхотна инициатива. Дейностите с родители, участниците в проекта, заедно с родителите се събрахме и учениците представиха дейностите, в които са участвали. Наистина беше много интересно, тъй като родителите не бяха чували техните ученици, които са горен курс, да представят нещо. След това играхме игра Кахут, ученик и родител срещу ученик и родител, всичките групи, ученици и родители. Беше наистина много интересно за страните участнички в проекта. Играта беше направена от ученици. И по време на транснационалната среща с участници, учители и ученици от 10 държави, наши родители и ученици заедно готвиха и сервираха традиционни български ястия. Наистина беше много успешно всичко и наистина прохождащо за нашето училище, прохождащи дейности с родителите за ученици в горен курс, тъй като нямаме такива традиции. Спортните инициативи. С помощта на ученическия парламент организирахме турнир по тенис и волейболен матч. Тук наистина ученици, които не са много активни в присъствието си в училище, се включиха в тези дейности и по някакъв начин успяхме да ги приобщим към самото училище. И това е наистина един начин, който колегите в другите държави прилагат много успешно. И не само те, разбира се. Благодаря, Бени. Наистина Пенка е страхотен колега. И тя пък ни помогна с осигуряването на диджей за тържеството. Беше чудесно. Фотографската изложба още в суров вид предстои да направим по-добро оформление. И, както казах, специално внимание обръщаме на документация, уебсайт, ръководство. Издадохме Европас мобилност на учениците и оценявахме проекта всяка една година. Кратки, няколко на брой въпроса и сравнявахме резултатите за всяка една година, като публикувахме информацията на блога на проекта, както и в сайта, за който е за всички държави. Разпространението на проекта. Виждате какъв голям списък и може би и още неща ще измислим, но това е част от нещата. Така, сайт, блог на училището и в училищен вестник. Имаме банери отвън на училището, виждате горната снимка на проекта и вътре в училището по-малък банер. Виждате витрината на входа на училището. Разработеният урок, който проведохме с 10 и 11 клас, се яви на състезание за най-добър урок и спечели второ място в конкурса организиран от Българската асоциация на преподавателите по английски. Работата с родители е показана в разработка на Център за развитие на човешките ресурси, а именно в секция за мониторинг за 2017 година. В момента участваме с разработка за конференция за насърчаване на четенето.
Тъй като тази година е точно година за включването